Тежка катастрофа на пътя Русе Велико Търново с 4 жертви и 8 ранени при сблъсък между румънски автобус и лек автомобил. При друга катастрофа в района на Велико Търново пострадаха 3 души. В обстрелваната атомна централа Запорожие възникнал пожар. Няма данни за изтичане на радиация. Украинският президент обвини Русия, че е изложила Европа и света на безпрецедентна опасност. България пее в Копривщица. Над 6500 изпълнители излизат на 6 сцени в местността Войводенец за традиционния събор. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. За съжаление, съботният ден беше белязан от трагичен инцидент на пътя Русе Велико Търново. 4 души са загинали при катастрофа между румънски автобус и лек автомобил, 8 са ранените. При друга катастрофа в района на Велико Търново пострадаха 3 души. Сега включваме Мирела Дончева с информация за тежките инциденти. Здравейте! Вече 10 часа е затворен за движение участъкът между селата Раданово и поликраище на главният път Русе Велико Търново след тежката катастрофа с румънски автобус, която е станала с нощи около 2 часа след полунощ. Това, което до момента успяхме да разберем е, че 3 души са загинали на място, други 9 са били откарани в Великотърновската болница. За съжаление, малко преди обяд мъж, който е бил с тежка черепно-мозъчна травма, също загуби живота си. Други 7 остават за лечение в болницата и това, което до момента знаем е, че им се извършват ортопедични и хирургически интервенции. Нямаме информация официална на този етап къде са откарани останалите пътници от автобуса, който е пътувал по направление Истанбул-Букурещ. Всички тези 26 души са били на екскурзия и с нощи са влезли в страната ни около 22 часа. Рано е все още да се говори и за причините, довели до тежкият инцидент. Най-вероятно това ще стане ясно на по-късен етап, но това, което знаем е, че шофьорът на автобуса се е ударил в паркиран лек автомобил, от който пътниците като по чудо са били навън в този момент, а след това е спрял в дърво. Чуйте още подробности от говорителя на окръжната прокуратура в Велико Търново, както и разказа на един човек, който се е озовал тук на мястото на инцидента минути след тежката катастрофа. 26 души са били в автобуса, 24 пътници и 2 водачи, един румънски и един турски водач. Автобуса се е блъснал в автомобила, който е бил в покой. Това са данните за момента. Това продължава удар в дърво и изпирано. Каква е причината за първия удар и за втория? Автобуса, да, е бил по курс Истанбул-Букурещ. Към 22 часа с нощи е навлязал на българска територия и, нали, преминава граничен контрол. Прибирали се от екскурзия румънските граждани. Пътя много лошо. Не виждаш какво видах. Разбираш ли? Само вика за пътя много маленко. Идвам 2 часа за вечерта и виждаш. 3 човека умираш. 7-8 човека момента доктор Стефан Черкезов, не знам за, е там. 8 човека там, ама не знам. Още една е умираш на болница. Един турчин. По наша информация се очаква в следобедните часове в Великотърновската болница да пристигне румънският консул. Очаква се и на летище Горна Оряховица да кацне хеликоптер с румънски медицински екипи, които ще извършат преглед на хората, които са пострадали и са настанени в болницата, след което ще се прецени дали има нужда, дали състоянието им налага да бъдат транспортирани до Букурещ. Иначе, както каза и ти в началото,
В ранните часове на деня, около 7 часа, друг тежък пътен инцидент се случи на участъка между селата Пчелище и Присово, отново в област Велико Търново. Челен удар между две коли, при който са пострадали трима души. Те също са откарани в Великотърновската болница, но за щастие състоянието им е стабилно. Мирела Дончева за войната по пътищата и тежката катастрофа с 4 жертви край Велико Търново. Към политическата сцена и подготовката за предсрочните избори. В студиото на Денят започва в събота. Ивайло Мирчев заяви, че целта на Демократична България е преди изборите да бъде постигнато разбирателство с Продължаваме промяната и граждански организации и да се явят заедно на вота през октомври. Според Атанас Зафиров от БСП, това, че трима от така наречената вътрешна опозиция на левицата са приели да станат служебни министри, на практика ги изключва от парламентарната надпревара. От Демократична България ще водят разговори с Продължаваме промяната за съвместно явяване на предстоящите избори. Нашата ясна цел е преди изборите да постигнем разбирателство и да се явим заедно с Продължаваме промяната. Основно с граждански организации, като така или иначе ние имаме тяхната подкрепа, както и те нашата, но такива като Правосъдие за всеки, като Боец, като Ние идваме. Мисля, че нямаме право. И тук не става дума за механичен сбор на проценти, защото видите ли, като съберем 15,8, ще получим не 23, ами 27. Вместо да правим поредното роене, поредното деление, трябва хората да знаят, че има една политическа сила, която, да, тя ще бъде от доста партии, ще бъде пак една, може би не толкова проста коалиция. Но може да се гласува и тя, освен че ще държи ГЕРБ и ДПС далеч от властта, което е изключително важно, ще преведе България през тези кризи. Атанас Зафиров от БСП изтъкна, че състава на новото служебно правителство потвърждава една тенденция, а именно министри да са от така наречената вътрешна опозиция в левицата. Ние се разграничаваме от действията на тези наши съпартийци, които приеха да бъдат част от служебния кабинет и заявяваме, че всеки, който участва в неговата работа, било то министър, било то заместник министър, областен управител, заместник областен управител, е там в лично качество. Тоест ние и като партия не носим и нямаме никакво отношение към работата на този служебен кабинет. Самия факт, че те са приели да участват в служебен кабинет, на практика ги изключва от парламентарната надпревара. Партиите и коалициите ще подават заявления в ЦИК за регистрация за участие в изборите до 17 август. Приемът на документи и тяхната обработка в консулските служби на България на територията на Русия не е преустановен. Процесът е забавен поради намаляването на техническия състав. С приоритет се обработват спешни и хуманитарни случаи. Това съобщиха от външното ни министерство специално за посвета и у нас. Поводът – разпространение с нощи информация от РИА Новости, че България временно спира приема на документи за туристически визи и визи за собственици на имоти. Вчера Русия обяви за персона нон грата 14 служители на българското посолство. Войната в Украина. Няма данни за изтичане на радиация след вчерашния обстрел на АЕЦ Запорожие. Най-голямата атомна електроцентрала в Европа попадна в епицентъра на сраженията между руските и украинските сили в изминалото денонощие. Двете страни си размениха взаимни обвинения и все още не е ясно чий е бил снарядът, който удари част от централата. Гъст дим се издига във въздуха в района на АЕЦ Запорожие. Снаряди са поразили множество сгради, включително и централата. Новината за сраженията в района на най-големия АЕЦ в Европа очаквано предизвикаха страх. Дали няма да се стигне до катастрофални последици, включително повторение на Чернобилската авария. При обстрела в централата е възникнал пожар. Съобщава се, че са повредени два далекопровода, което е наложило спирането на един от реакторите. Над 10 000 жители на Запорожка област са без ток. Въпреки че няма данни за изтичане на радиация, хората са силно притеснени. Това е истински хаос. Кой контролира този район? Кой го обстрелва? Колко още ще продължаваме да живеем в ситуация на война? Няма никакъв смисъл. Разбира се, че е много опасно. Това може да бъде втори Чернобил или дори по-страшно. Обръщаме се както към руската армия, така и към украинските сили. Моля ви, водете сраженията си поне на 20 км от централата. Тук става дума за сигурността на цялата планета, не за тази на Украина, Беларус и Русия. Все още няма потвърждение кой е отговорен за ударите срещу АЕЦ Запорожие. Москва е категорична, че това е Киев. Украина отрича. Американският държавен секретар Антони Блинкен определи сраженията в района на централата като безотговорно поведение от страна на Москва.
И украинският президент Зеленски обвини Русия за обстрела на централата. От март Запорожка област е под руски контрол. И макар в АЕЦа да продължават да работят украински инженери, Международната агенция за атомна енергетика няма достъп до съоръжението. Окупаторите създадоха поредната изключително опасна ситуация за цяла Европа, обстрелвайки АЕЦ Запорожие. Това е най-голямата атомна електроцентрала на нашия континент и обстрелването й е дързък акт, съпоставим с тероризма. Русия трябва да понесе отговорност за това, че застрашава и ядрената несигурност. Зеленски коментира и вчерашното отплаване на три кораба с зърно от пристанищата в Одеса, Черноморски и Южни. Сред тях е и българският кораб Рожен, който трябва след инспекция в Истанбул да продължи към Великобритания. Напрежение в ивицата Газа. Почти през цялата нощ продължи взаимният обстрел между израелската армия и въоръжената палестинска групировка Ислямски джихад. До ескалацията се стига след като при въздушен удар на израелската армия беше убит високопоставен командир на групировката. В отговор от Ислямски джихад изстреляха над 100 ракети. Това е най-острата конфронтация между Израел и въоръжените групировки в Газа от 11-дневната война през май миналата година, когато загинаха 260 палестинци и 14 израелци. Китай не иска мирно решение на казуса с Тайван и все по-сигурно преминава към употребата на сила. Това заяви американският държавен секретар Антони Блинкен. Коментарът на американски дипломат идва след като Пекин обяви, че прекратява сътрудничеството си с Вашингтон поради редица ключови въпроси, включително борбата срещу климатичните промени и наркотрафика. Китай провежда и мащабни военни учения в района на Тайванския проток, като през изминалата нощ над остров Пинтан са прелетели няколко китайски изтребителя. Връщаме се у нас. Мирно шествие в благоевградското село Микрево след убийството на 82-годишният Иван. Той беше пребит до смърт при опит за грабеж. Какви са исканията на жителите на село Микрево, ще разберем от Деси Малинова. Здравейте, жителите на селото се събраха в 10:30 часа. Тук преминаха по главните улици на Микрево и стигнаха до къщата на дядо Иван, където той е живял и където, за съжаление, завърши неговият земен път. Той беше почетен с едноминутно мълчание, а всички жители на село Микрево се обединиха с едно единствено искане да бъдат взети незабавни, спешни и адекватни мерки, що се отнася от страна на общинското ръководство и отговорните институции. Вижте повече. А искаме да бъдат изселени, да се провери законността на тяхните жилища, защото, доколкото знаем, те са незаконни. Също така искаме да бъде въведен вечерен час. Искаме патрулиращи полицаи и селото. Ако не, да бъдат сформирани такива граждански патрули, които да се грижат за безопасността на хората, на тяхните имоти. Поставяне на камери с възможните улици. Ние тук, българи и роми, нямаме дискриминация. Уважаваме се от селото. Сега те първо да почнем да се мразиме. Не е нормално това. Да се стегнат. Имат бащи, имат майки, имат родители. Имат големи възрастни хора, които може да взимат мерки от ромите. А не сега да се крият, да излизат тук на протесто. А не да се мразиме. Задържаният 18-годишен Огнянов е с мярка задържане под стража. Окръжния съд в Благоевград му повдигна обвинение убийство следствие на опит за грабеж. Неговият братовчет и съучастник в криминалното деяние, 13-годишния Онур, пък е настанен в център за временно настаняване на малолетни и непълнолетни. Всички жители на село Микрево инициираха подписка, която започва от днес. В нея главното искане е да бъдат изселени фамилиите на двете момчета незабавно. Деси Малинова за протеста в село Микрево. 40-годишен мъж е обвинен за отвличане и блудство с 8-годишно дете. Момиченцето изчезна на 3 август от центъра на Добрич, където е било заедно с двете си сестри. Майката е била на работа в курорта Албена. Обвиняемият купил на детето сладолет и го отвел в кравеферма край Добрич, където работил. Мъжът е задържан с прокурорско нареждане. Предстои да му бъде поискана и постоянна мярка. Обвиняемия е на 40 години, родом от село Котленци, като към настоящия момент е познат на органите на МВР, тъй като е осъждан за кражба. В момента е назначена и съдебно-медицинска експертиза, която да установи какви травматични увреждания е получило детето. Извършен е и оглед на местопроизшествието в стаечката, където е било
противозаконно лишеното, като са иззети съответно веществени доказателства, които са значение за досъдебното производство. Задържание, след като му е повдигнато и предявено обвинение, е признал вината си. COVID ситуацията в страната. 1566 са новите случаи на COVID-19 за последното денонощие, при тествани близо 7000 души. Положителни проби са дали 24%. 172 заразени са постъпили вчера в болница, като общия брой на хоспитализираните с COVID-19 е 1073. Расте броят на заразените в Благоевградска област. Вече са заети и двете разкрити COVID-отделения в многопрофилната болница в града. Личните лекари в района настояват да бъдат върнати направленията за безплатни PCR-тестове. Според тях, липсата на възможност семейните лекари да издават направления за тестове води до увеличаване на скритата заболеваемост от COVID-19, тъй като много малко хора се тестват. Репортаж на Владислава Миланова. Хората в Благоевград масово отказват да заплащат за PCR и бързи антигенни тестове, въпреки наличието на симптоми на вируса. Причината според медици е, че тестването е скъпо. Имат хора, които изнемогват и не могат да си остават вкъщи, боледуват заради липса на парите с малките пенсии. Пенсионерите не могат да се лекуват и да си позволят да си купат лекарствата и да се тестват. Възрастните хора, дори 15 лева им е много за антигенен тест. Отказват. Аз ще си стоя вкъщи, ще си пия лекарствата и ако се получи осложнение, тогава. След отмяната на извънредната епидемична обстановка, личните лекари нямат право да издават направления за тестване. В момента само специалистите по умолози издават направления. Там, освен нашите, които са съмнителни за COVID, чакат и с хронични заболявания, хора с астма и хоп, и потока се смесва. Той докато стигне до пълмала и мина през два кабинета поне и коридорите на болниците. В една от лабораториите в града отчитат сериозен спад при тестването. Докато преди няколко месеца са правили по около 100 теста на ден, в момента не правят повече от 10 такива. Хубаво е да се даде право и на общо практикуващите лекари да изписват, да дават направления, защото по този начин точно скритата заболеваемост ще бъде хваната. Заболеваемостта в Благоевградска област продължава да се увеличава, като в момента са заети и двете разкрити COVID-отделения в многопрофилната болница в града. Фиктивни строителни бригади предлагат ремонт на покриви на ниски цени чрез обяви, разлепени по улични стълбове и сгради във Варна. Много от тях обикалят и малките населени места в областта, където мамят и принуждават хората за да почнат ремонти срещу големи суми. През последните две години случаите са зачестили, съобщиха от полицията във Варна. Най-често жертви на този тип измами са предимно възрастни хора над 70 години. След пороен дъжд, Бинка Дойкова от Варна търси фирма да почисти улуците на къщата й. Звъни на една от обявите за ремонт, залепени по уличните стълбове. Така попада на строителна бригада Нинови. Дойдоха четирима и без повече да ме питат за какво ги викам, що ги викам. Кукнаха по стълбище нагоре и само след няколко минути чухме трясъци горе. Жената е принудена да започне непланиран ремонт на покрива. Започва и изнудването за пари. Поиска 3000 лева. 12 086 лева. Съм обрила пари. За половин покрив. Обявите за ремонт са една от престъпните схеми на измамниците, казват от полицията. Нимите бригадири обикалят и селата, за да изнудват хората. Под предлог да услужат, че са правили ремонт във вилната зона и са им останали материали, улуци, керамиди, бетон, като предлагат срещу символична сума също да им извършат тези действия. В този капан попадат немалко хора от дългополското село Сладка вода. Дойдоха, предложиха ми да сменят една градичка за 100 лева и след два дена нямах една керамида върху къщата. Баща ми с 300 лева пенсия, трябваше 180 да даде за 5 часа улука. За последната година в полицията във Варна са подадени 10 сигнала за подобен вид измами. Установени са 4 мними бригади. Членовете на две от бригадите живеят в близките села около Варна. Другите бригади са от Ямболско и другата от Добрич. От полицията призовава да не се звъни на случайни обяви, а при съмнение за измама да ги сигнализират веднага. България пее в Копривщица. След COVID отлагане, мегасъборът отново започва. Над 6500 изпълнители излизат на 6 сцени в местността Войводенец. Хиляди гости от страната и чужбина пристигат специално за събора. Има ли вече много гости и участници, ще разберем от Санка Николова.
Здравейте! Истински празник е тук в Копривщица, вече втори ден за жителите и гостите на града. Над 7000 участници са дошли за трите дни на изданието тази година. Както знаете, то се провежда на всеки 5 години, но преди две беше отменено заради пандемията от коронавирус. Иначе 3 дни тук песни и танци в сърцето на Средна гора, а пък събора в Копривщица е признат като част от списъка на ЮНЕСКО за нематериално културно наследство още през 2016, но за емоциите и за вдъхновението на хората, които дойдоха тук, както и думите на служебния културен министър, вижте. Той ни поддържа българския фолклор. В него е изписано и мъката, и радостта, удоволствие, всичко. Изразяваме чрез песните. Нашето сдружение като цяло се занимава с такива исторически възстановки най-вече, за да запазим историята, каквато е била на времето, пресъздаваме възстановки, събития, които са случвали преди в времето, така че тук не поканиха специално за откриването. Имайте предвид, че този събор не е просто някакво случайно събитие, не е само традицията. Този събор е част от националната идентичност. Това показва кои сме ние. Това са нашите устои. Това са колоните, върху които се дължи на българската култура и нейния успех. Днес Православната църква отбелязва Преображение Господне. Празникът е свързан с едно от най-важните събития – явяването на Исус Христос пред Неговите ученици. По традиция най-много гости тази година посреща Преображенския манастир към Велико Търново. Храмът е един от архитектурните шедьоври на майстор Кольо Фичето, а на една от външните му стени Захар Изограф е изографисал прочутото колело на живота, за да внуши на посетителите преходността на човешкото съществуване. Според народните вярвания, на 6 август времето се преобръща с лице към зимата. Летните музикални изненади обаче предстоят. Тази вечер в Банско се открива 25-то издание на джаз феста. Усмихната събота.